Здравейте! В това видео ще ви представя нова изключително релефна, интересна и еластична плетка. Има красива текстура и добра еластичност. 3 от бримките са в лицевата колона, в опаковата са 2 за разделител. На мострата броят бримки е кратен на 5, плюс 2 разделителни за симетрия и 2 крайни. Схемата е само от 2 реда. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка и плетем 2 опакови разделител. Следват 3 бримки в лицевата част. Първата сваляме като лицева. Следващите 2 изплитаме заедно в задната стена. Изпускаме първата и втората изплитаме още веднъж. И повтаряме 2 опакови, сваляме като лицева, 2 лицеви заедно за задната стена, втората още веднъж. Плетем така до края на реда. На вторият ред сме от опаковата страна. След крайната бримка имаме 2 лицеви и 3 основни бримки, които в опаковата част изплитаме аналогично на лицевата. Първата сваляме като опакова, 2 заедно опаково и опакова последната. Повтаряме 2 лицеви, сваляме като опакова конеците отпред, 2 заедно опаково, 1. Плетем така до края на реда. Представих ви една нова, елегантна, много необичайна и лесна еластична плетка само от 2 реда. Подходяща е за дрехи и аксесуари за всички сезони. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!